Чакваме. Кубинец на ринга. Определено още една голяма наша надежда и национал Кирил Русинов в категория до 64 кг. Лично на мен е много симпатичен. Много агресивен, винаги много нахъсен излиза. И стилът му е такъв, разбира се. Обаче сериозно предизвикателство този път. Да, видяхме при минути Кристиан Орега, типичен представител на кубинската школа. Да видим се, едва ли ще ни опроверга и Хавиер Ибанес. Това последното вече наистина олимпийски и световен за младежи прозвучава наистина доста респектиращо. Определено много сериозна визитка, даже ако можем така да кажем. Стресираща. Стресираща, направо. Но мисля, че Кирил Русинов не е от тези, които могат да се изплашат от цифрите. Да пожелаем успех на българския национал. Истина, сериозно препятствие. Аз очаквам това да бъде една от най-атрактивните срещи в третия кръг на Национална боксова лига FBET за Диана в Ямбол. Да видим сега. Ето как започва само Кирил Русинов. Типичният си стил. Да внимава, обаче виждаме, че кубинецът въобще не е безопасен тук в началото, след тази визитка. Доста добре се справя към момента Кирил Русинов. Това, което прави впечатление, че във всеки негов удар при атака всичките са много резки и тежки. И той, виждайки го, знаеки играта му, знаем, че може да издържа на това темпо 3 рунда. Въпрос е дали успял да наблюдава поне една среща на кубинеца. Световен и олимпийски шампион, макар и за младежи, звучи много-много. Да, определено. Тук ще има много трудна задача. И мисля, че в началото е хубаво да му вземе страха, тъй като ако се отпусне след това, кубинеца ще стане доста по-лошо за българския боксер. Опасен, абсолютно. Виждаме, че за сега Ибанес не е от така предпазливо действа. Опипва в почвата, както се казва. Да, успява да не си комбинации, но пък след това му отвръща Кирил. На рефери Данишо Симеонов. Опасна лява ръка е Майбанес. Видяхме, виждам, че включва и задната дясна в действие. С
Сега Русинов успял да го преклещи в ъгъла, но... Добре, излезе сега от този клинч Кирил Русинов. Видяхме, че два удара на кубиница така увизнаха. Добра игра с тяло на Кирил Русинов. Сега обаче... И той отнесе и опитва се да притисне съперника си във ъгъла. Забележка е към двамата. Добре влезе тук. Тук добра атака и на кубиница. Да, да, да. В края на първия рунд се размениха. Да, прав беше, че наистина това ще е най-очакваната интересна среща към момента, може би. Да, има вече, има още три срещи, две така при по-тежките. Разбира се, Тайсона от Кокорево, да не забравяме, който винаги слага кулминация на тези гали. Кирил Русинов, видяхме, че има и аркада. Дали обаче това... Ще има някакви последствия и дали ще може да продължи във втория рунд, надяваме се, че да. Внимателен анализ сега на Жоан Рате. Към своя сънародник Хавиер Ибанес. Да, да видим колко е сериозна аркадата. Определено аз мисля, че Ибанес ще покаже повече във втория рунд. Познавайки вече типичната игра на Кирил Русинов. Но да видим, нека и тази аркада не окаже някакъв проблем. Да, но надяваме се. Ето отново си започва в коронния си стил. Държи да владее инициативата Кирил Русинов. Но виждате вече колко по-изправен и по-активно започва и кубинеца. Опасно се завъртя Ибанес. Ако продължава така, може и да получи официално предупреждение за тези влизане с главата напред. Ибанес, който ето сега разиграха се двамата, отвори се мача. Много бързи ръце има кубиница. Те работи от всякаква дистанция. Абсолютно. Не трябва Кирил Русинов да го оставя. Да изпада в почти глуха защита. Казвам, тъй като и той отвръща. Разбира се, ето двамата сега. Хубава размяна тук. Така обаче виждам, че аркадата или се отваря. Ето това няма да е добре никак. Че не е много сериозно. Видяхте как се закани Кирил Русинов. Мина доста такова специфично място, бих казал, на клепача. С тези гмуркания напред, явно кубинеца с главата, може би. Очакваме тук да добра намеса на лекарите. Да, но да успеят да оправят положението и да продължат в боя, тъй като доста интересно почна да се развива. Въпросът е, че и Хавиер Ибанес явно е разбрал къде е слабото място на Кирил Русинов. И колкото да, така, да бихме казали да не е фейерплей, но явно ще атакува там противника си. Ми добре обработват. Починаха си двамата. Трябва повече да го подкрепи публиката. Браво на Кирил Русинов. Добре се завърна сега след прекъсването.
отвръща обаче. Всеки път отвръща Хавиер Ибанес. И то сравнително точно. Хубавото е, че върви напред Кирил Русинов. Сега... Да, не дава задна буквално, въпреки аркадата. Няма проблем с това. За втори път, така забележка, че за завъртане на кубинския боксер. О, това беше много добро. Най-после нещо много чисто и точно изпълнение на Кирил Русинов. Опита се апъркът, увесна Ибанес. Да, Кирил Русинов е този, който напада с тежките удари, докато Кубинеца работи с бързи точкува, и постоянни, за сметка да. На това, да. Отпусна се Хавиер Ибанес и... Тежък мач за Кирил Русинов. Край на този рунд. Мисля, че и с едно на ум за аркадата, която може би не позволява да бъде на 100%. Да видим сега отново кръв. За съжаление. Да му се справят. Ми бих казал, че Иванец не е толкова бърз като своя сънародник Кристиан Нориега, но пък също така опасен боксер. Да не говорим, че тук Рати прекрасно познава стила на боксиране на Кирил Русинов и явно му дава най-добрите възможни съвети за противодействие на агресивната му игра. И не изглежда да е изморен. Напротив, доста свеж Хавиер Ибанес за този финален трети рунд. Пожелаем успех на Кирил Русинов. Тук отново започва агресивно. Опитва се кубинския боксер да го държи на дистанция и затова Кирил Русинов се принуждава да влиза рязко напред. Сега добре успя. Добре на два пъти да пласира. Каква според теб е печеливша тактика в случая за такъв крив боксер като Хавиер Ибанес от Куба? Ами точно това, което прави към момента Кирил Русинов, той дава максимума от себе си, работи с тежки удари. Но наистина е много трудна неговата задача. Да, падна му с един от най-тежките съперници. Много е бърз и Кубинеца наистина е крив и от всяка ситуация виждаме, че пуска и инкасира удари, така че... Да, в предишните срещи и на Ботевград. На другата гала Русинов имаше тотално предимство и като че ли бяхме свикнали да мачка своите противници, но сега, като срещу него е такъв неудобен и корав боксер като Кубинеца, среща затруднения. Но издържи и аркадата. Не спира да атакува българина, мисля, че... Абсолютно, е дори в тези бързи контратаки той пак успява да избегне някои от ударите и също не се тежък такъв.
опасени кубиница. Виждаме отново успя да вкара няколко от своите специалитети. Така че видимо изглежда, че бяга по ринга, отстъпвайки винаги на Анасия. Сега силна атака тук на българина. Добре го е заградил в ъгъла. Ами силен финал на Кирил Русунов. Да, определено. Сега така успях да познае, че може би най-равностойната среща до момента. Да, доста равностоен двубой. Издържа и аркадата. Вдига ръце Кирил Русунов. Да видим, тук ще е интересно. Отново много мъжко представяне на Кирил Русунов. Аз дори да загубим, винаги дава всичко от себе си на 100%. Да, да, да. Каза с гордо вдигната глава, може много да слезе от ринга. Много добро представяне, абсолютно. Имайки предвид и Хавиер и Банес, тази сериозна визитка. Една интересен момент. И двамата вдигат ръце. Жалко, жалко за Кирил Русунов. Според мен равностоен сблъсък. Чувате и посвиркванията от публиката. Не са съгласни с това решение. Не знам ти дали си съгласна. Аз също не съм съгласна с това решение. Лично за мен Кирил Русунов бе той, който искаше повече победата, вървеше напред, нанасяше по-тежки удари. Въпреки че кубинеца, точкувайки, успяваше много пъти, но може би не е с такава голяма разлика. Да, особено един от целите 30 на 27 за Иванов. Да. Доста странно, но достойна загуба, бихме казали, Кирил Русунов. Отново показва, че може да се разчита на него. Сега обаче дигаме доста килограмите и отиваме до 81 килограма. Сигурно си има фенове в залата Виктор Николов, който ще бъде в червения ъгъл. Български сблъсък, срещу него Кристиан Николов. Двамата мисля, че се познават перфектно. Интересни визитки за двамата. Виктор Николов определено с по-голяма подкрепа. Шерен тигашета по-висок. Също него пък Кристиан Николов, представител на ЦСКА, пети на европейското. Така... Предполагам, че и тук ще очакваме успорван двубой. Имаш ли предпочитания преди началото? Ами да, всъщност Виктор Николов го наблюдаваме, че много често играе на професионални срещи. Добре се справя.
Няма проучване. Тук директно се хвърлиха в боя. Виктор Николов е малко по-висок. Има и подкрепата на публика, да. Той и по-активния, можем да кажем, поне в тази първи рунд. Сега добра размяна. Кристиан Николов също вкара попадение. Тук вече, уважаеми зрители, доста тежки стават ударите. 81 кг, трябва да се внимава много, тъй като всеки един от тях може да се окаже фатален. Така е интересно, че двамата споделено надмощие в центъра, то единият от другия владее. Още една хубава размяна. Но добре излезе тук Виктор Николов с удари. Да, доста равностойни са и двамата. И се познават добре. Не бих казал равностойно при тези размени. И двамата изливат с удар. Края на рунда. Ще малко да си почина, да видим кой ще завърши сега по-мощно. Да, Виктор Николов с така по-гласовитите привърженици. Мисля, че леко преимущество имаше в този рунд. Малко по-опитни от двамата, бихме казали Виктор Николов, докато Кристиан Николов. Вижте колко съсредоточено гледа. Но хубавото е, че има достойна смяна на боксьори почти във всяка една категория. Така отново усетим възраждането на този мъжки спорт, който ни е досил много успехи и медали. Да се надяваме, че ще имаме представители в Токио, където отново да печелим. Някой отличен начало на втори рунд. В тази среща категория до 81 кг. Виктор Николов в черните гащета. От Арми срещу него Кристиан Николов от ЦСКА. От който очакваме много по-активна игра. Всъщност и от двамата, но много време ги остави тук рефера Павел Павлов. Не се подпират. Много опити от двамата за паркът и обаче почти винаги увисват. Хубаво е да си подкрепен така от публиката. Предполагам, че ти вдъхва увереност малко. Той се има. Да, определено. Така вдига още повече адреналина. А ти имаш опит, поне като скандират името ти. Чуваш ли изобщо публиката в такива моменти или си съсредоточен цяло върху противника? Ами зависи колко
силна е публиката, но определено не се чува всеки глас. Най-вече се чуват гласовете на треньорите. Но на всичко това става с опит. Всъщност в началото е много трудно да изолираш другите гласове. Тук добро попадение на Виктор Николов. Да, тръгва много добре и Кристиан Николов, но Виктор на моменти много добре контратакува. Сега ще си починат малко. За втори път се случва. Сега това беше много интересно подвикване. Хайде Николов, при положение, че и двамата боксери са с фамилия Николови. Ами подкрепа и за двамата, явно виж. Хитра. Края на този втори рунд. Който можем да кажем, че бе равностоен. Да, оспорвано върви като цяло този двубой. Трети и последен рунд между Виктор Николов и Кристиан Николов. И тук мисля, че няма какво да се пестят и двамата. Трябва просто да покажат по-убедително кой иска повече победата. Аз съм сигурен, че и двамата искат просто да покажат повече достоинства. Сега обаче виждаме добра тук кондиция на Кристиан Николов. Може би малко по-добре той влиза в този третия рунд. Тук отново говорим кой по-добре си е разпределил физическите сили и да има възможност в третия да наклони везните в своя полза. А като че ли малко с една идея по-изморен ми се вижда Виктор Николов. Не е толкова свеж вече. Ето сега тук идва намесата на неговите привърженици, които са реки по това. Не са много, но пък гласовити. Още една забележка към двамата. Еми да, мисля, че ще съгласиш с мене. Напред върви Кристиан Николов. Да, не виждаме и толкова често вече Виктор Николов да му реагира. Thank you.
доста нечисти удари в клинично и двамата се поизмориха, да, доста, да, напълно нормално. Мисля, че ще бъде трудна задача за серийките да определят. Определено ще бъде доста трудно. Но Кристиан Николов е този, който успя да пласира повече удари, да, в и третия рунд. Можем да кажем, че е за него. Да. Последни секунди да видим сега. Ще има ли някаква финална атака от страна на един от двамата или на двамата. Завършиха с клинч. Доста интересно ще има. Но по-добър в третия рунд управлено бе Кристиан Николов. По-активен. С повече опити за атака. Нето всички успешни. Все пак да видим какво се видя и съдиите. Изненадващо 3 на 0. Се очаквах да е доста по-оспорвано, но... И аз очаквах по-оспорвано, въпреки че наистина много убедителен Кристиан Николов бе в третия рунд. Ямо третия рунд наистина тежи много. Да. С тази победа Кристиан Николов е номер 1 в категорията си за 2019 година.